Радвам се да се видим в този състав. Мога да кажа, добре дошла на нашите заседания, работни групи, на областния съвет за развитие на Валя Пенчева, новият кмет на община Мизия. Очаквахме тук да бъде Иван Аспарухов, очаквахме да бъде и Христо Доков, но явно закъсняват. Много е важно днес кметовете, особено тези, които сега започват да управляват общините, да изслушат тези теми, както и това териториалните звена да имат връзка с тях, за да може наистина да координираме дейностите в образователната система, каквато е и темата на нашето заседание. Тя ще визира няколко много важни проблеми. Първи от които, знаете, и национален приоритет, механизмът за обхват и задържане на учениците, кои са проблемите, каква е ефективността, санкциите на родителите, и това със спирането на месечните помощи за срок от една година, какво предложение даваме в тази насока на министъра на образованието съвместно с началника на регионално управление на образованието госпожа Галина Ебенова, на която благодаря, че днес основно ще поеме презентацията на темите, които ще обсъждаме. Педагогическите кадри, тенденции и предизвикателства, свързани с тях, колко педагози, по какви предмети, от кои общини ще се пенсионират през следващите 3 години, какви мерки трябва да предприемат общините за създаване и задържане на педагогически кадри, защото говорим за обхват и задържане на учениците, но по същия начин трябва да направим системата устойчива чрез педагогически кадри, които да бъдат наистина подготвени за това, което очакваме всички като главна цел, а то е качественото образование, което е и свързано с следващата тема – резултатите от националното външно оценяване, държавните зрелостни изпити и как те да бъдат одобрени по първостепенната цел на правителствените политики за образование, качество, което вече споменах, което се измерва с тези резултати и постигаме ли ние тази цел в област Враца и до каква степен. Много актуална тема и която има определени срокове за решаване на проблемите и за планиране, това е държавния план при общини и на цялата територия като област. Училищната мрежа, едносменния режим. Готови ли сме за тези предизвикателства през новата учебна година, която чука на вратата? Какво трябва да предприемем за оптимизиране на училищната мрежа и постигане на нейната устойчивост за следващите години? Предлаганите на територията на областта профили и професии удовлетворяват ли потребностите на учениците и бизнеса? Как да задържим учениците и да преустановим образователната миграция в други области и извън страната. Транспорт на децата и учениците – тема, която все още има какво да се желае по нея и която общините срещат редица предизвикателства, за да създадат устойчиви транспортни схеми. И най-сериозното като въпрос, на което ще обърнем внимание днес – безопасната образователна среда, която сме създали и която задължително трябва да подобрим. Работим ли активно по нея, координирано и в синхрон между всички институции, за да направим училищата, местата около тях и пътя до тях безопасни, какви мерки да предприемем за овладяване на проблемите с пороците на съвремието. Виждате колко актуални теми, които днес трябва да обсъдим, и по които ще предизвикаме днес дискусия, за да видим вашите предложения и това, което вие искате да работим съвместно. По съдържанието давам думата на госпожа Галина Ебенова и очаквам след това активното ви включване. Благодаря, добър ден на всички вас. Позволете ми на всички кметове да пожелая успешен мандат, да продължи нашето сътрудничество и партньорство с всички институции, присъстващи в тази зала. Наистина тази среща за нас е изключително важна, тъй като вече всички си
даваме сметка, че образованието само не може да се справи с всички проблеми, които съществуват. Има необходимост от координация и екипност в всички тези предизвикателства, а те никак не са малко, защото обществото очаква много от нас. И ние си признаваме, че сами няма да се справим, поне по тези теми, за които и госпожа Николова говори. Така, аз ще се опитам да мина по-бързо в някои от слайдовете, на други ще акцентувам, а след това ще очаквам и специални срещи с всяка една от вас институциите, за да обсъдим в детайли някои от проблемите, които са в нашата система. Няма да се спирам на съдържанието, госпожа Николова каза, по какви теми ще говорим и разбира се, един от най-важните предизвикателства, това е механизма, за който всички вие знаете, и пет са институциите, които имат отношение, т.е. не само институции, а и министерства, за това не случайно и всички други институции присъствате. Това е механизма за съвместната работа на институциите във връзка с обхващането и съдържането на учениците. Наистина имаме проблеми, не може сами да се справим с този проблем. И така, за учебната 2019-та настояща екипа, в 10-те области бяха създадени 41 екипа с представители от регионално управление на образованието от общините, училищата, представители от МВР, от дирекция социално подпомагане, които нали, се включваха активно в обходите, които се правиха, т.е. над 500 участници. За миналата учебна година, 2018-2019 година, в цифри какво се случва, виждате броят на извършените обходи 2298, броят на върнатите ученици, които редовно са посещавали детска градина и училище. Тук искам да обърна внимание, че в този обхват се включват и ученици, децата от 5-6 годишните от детските градини, които задължително трябва да бъдат в подготвителна група. Общо само 298. 99 са върнати, но които продължили да допускат отсъствие. Съответно, всеки един от вас вижда и за общината, която представлява. Броят на отказали да бъдат записани 43-ма. Заминалите в чужбина 579, след като са направени обходи. 238 са с неоткрит адрес, по друга причина 131. Броят на случаите, в които е предложено предоставяне на месечни помощи само на 10, предложено наказание по член 347 по закона, което е в правомощията на кметовете, 366, но са наложени такива наказания само 188. Отпадналите от системата през изминалата учебна година, общият брой е 71, виждате съответно по общините, първи срок, втори срок и 52 са учениците, които са по 16 години, за които е задължително по конституция да бъдат в училище. Основно причините, тъй като ние имаме поименно списъците на тези ученици, изпратили сме на кметовете, кои са точно те, и определено сме обобщили причините за напускане, голям брой отсъствие 35, заминалите в чужбина без заявление, удостоверение за преместване 5, социални и семейни причини 13, живеещи на семейни начала 4, преместен в друга област без заявление, удостоверение за преместване 5. Тенденциите не са успокояващи, виждате проследено в годините, по предходната 55 са отпаднали, нали, за тази, която говорихме 72, заминалите в чужбина също всяка година, за 2018-2019 150 ученици са напуснали, а това всички ставам сметка, че е едно училище. И всяка година с по едно училище броят на учениците намалява.
Ние също така проследяваме, и това трябва да бъде и на общините също, и на дирекция специално социално подпомагане, училищата с отсъствия, и това сме изброили онези училища, които имат по-голям брой извинени отсъствия. Защото ще говорим, че това ни притеснява. И нали си представяте, ето в Димитрак и Кърджистошин, 18,6 на всеки един ученик от училището има толкова извинени. И съответно, тук не е всичкият списък, т.е. средният брой е 6,7, ние сме взели тези, които са над средния брой. Изключително притеснително са по неуважителни причини, и виждате средно за областта 1,62, и училищата, които са над. Обърнете внимание, първенството е на професионални гимназии, и то съвсем обяснимо е, ние това ще си го говорим и на срещите, които следват от утре. Всички тези училища, които са в ваше дясно, ние сме ги предвидили за проверки и продължаваме да наблюдаваме какво се случва. Но сами няма да се справим. За вече настоящото 2019-2020 година месечните помощи, знаете, че правителството всъщност решиха за спиране на месечните помощи, а също така следва ученик, който е направил 5 неизвинени отсъствия, се спира и за цялата година всички тези помощи, а за децата от детските градини при 3 дни, когато отсъстват. И в колонката по общини може да си проследите броят на децата в детските градини и броят на учениците в училище за месеците септември и октомври на спрените. Тоест, това са ученици и деца, които са направили повече от тези отсъствия. Кои са проблемите? Попадаме на... Но това е проблем на училищната система, така че аз след вашите срещи имам срещи с директорите. Ще започнем и такива проверки, естествено ще бъдат налагани наказания на директори, които допускат това. Извиняват се отсъствие без оправдателен документ. Лично аз в едно училище бях преди 2 седмици и искам, и ученика има 60 извинени отсъствия, аз казвам, дайте ми сега документите, за да видя на база на какво. Не можах да ми представя, естествено, че така няма да отминаме в случая. Липса на достатъчен контрол и адекватни мерки от страна на директорите, ще ни се търси съответно отговорност. Най-сериозен проблем е проблемът с родителите. Незаинтересованост на голям процент, особено в малките населени места, и също на родителите от професионалните гимназии. Трудна комуникация с тях и всички от тези комисии, които отиват, екипите, които отиват на място, трудна е комуникацията. Абдикиране от родителството, бихме казали. Много голяма част от тях се минават в чужбина, остават децата на възрастните родители, баба, дядо, или пък на брат и сестри. Даже имахме случай, без да влизам в конкретика, където ученици първи и четвърти клас бяха оставени абсолютно сами. Трябваше, нали, да се наложи дирекция социално подпомагане, принудиха ги да се върнат от чужбина на един съсед, на който му пращат от време на време пари, за да се грижи за тях. Демотивация след спиране на месечните помощи. Ето сега директорите ни се оплакват, и ние това го обсъдихме с госпожа Николова, че като се спират за цялата година тези помощи, те вече казват, ама за какво да ходи на училище, след като са ми спрени всички помощи. Това ние говорим с господин Глъчев, министъра на образованието, дали не би могло, нали, да бъде месец за месец, за да може да бъде малко по-мотивиращо това. И разбира се, институциите, недостатъчна координация, ние разбираме понякога, че нали, в различните институции има различна ангажираност. Опитваме се, нали, да координираме нещата, но наистина трябва да бъдем за онези случаи, които учениците са наистина рискови и са много сериозни проблемите, да се мотивираме всички. Защото няма да казвам училището, но идва една директорка и ми носи доклад, в който казва, че за 2 месеца двама ученици не са ходили на училище. По закон, и така е, по закон, те трябва да бъдат подписани. И аз бях много рязка, казах ми, ако
този доклад се заведе, аз ще ти искам обяснение и ще те уволня. Защо? Защото когато я попитах какви мерки сте взели, те са ходили само училище. Нито са викали полиция, нито са викали представители от другите институции. И когато колегите и от регионално управление заминах и бяха ангажирали и полиция, тези ученици вече са на училище. Така че нали, недостатъчните мерки от всички институции нали, понякога са причина. И тук съм си записала и за професионалната отговорност, специално за медицинските бележки. Знаете, че аз съм човека, който много отдавна още да влезе в този механизъм, започнах война срещу медицинските бележки. Разбира се, всички упреци бяха срещу мен. И от лекарски екип, тук от здравната каса ще потвърдат това, че нали сме имали такива срещи. Вече медицинските бележки са като бланка, отговарящи на изискванията. С всичките му номера и така нататък. Обаче, ние се натъкваме на случай, където ученикът не е болен. И онзи ден идва при мен един ученик, една директорка, която беше изключително притеснена и каза: госпожо, аз не мога да се примира. След като ученикът на 12-ти беше на училище, на 13-ти не дойде на училище и ние с класния ръководител отиваме да видим защо не е на училище. Ученикът е на 13 години. Отиваме, а той казва, пуснал един касетофон, силна музика и сече на съседните дърва. Себе им дърва. И аз го питам, ти защо днес не си на училище? Аз имам медицинска бележка и не можеш да ми кажеш нищо. Отговаря на директорката, този ученик. Взима медицинската бележка, медицинската бележка отговаря на всички изисквания. Аз сега се обадих на доктор Виденова, може би да, знаете за случая. Ученикът на 12-ти, 13-ти, 14-ти и 15-ти е медицинската му бележка. Какво правим? Не искам да кажем, че ние институциите трябва да вдигнем ръце и да не можем да се справиме с тези проблеми. После може би ще коментираме, ние ще имаме с вас среща по този въпрос. Не на последно място, виждате с червено, за малолетните и непълнолетни, бременните и майките с деца. И ако обърнете внимание за предходната година, имахме 4 такива случая, а тук само от началото на учебната година са 9 случая. Без да конкретизирам, след това нали, ще кажа, тъй като сега присъстват и медии, се въздържам, за да кажа къде са случаите. На 13, на 14 години. Онзи ден имахме среща с DAST и аз лично попитах, какво правиме с тези случаи? И те казаха, първо, трябва да информираме Дирекция социално подпомагане, трябва да информираме МВР, трябва да информираме също DAST. Но и лекарите гинеколози, те са абсолютно задължени да информират. Не знам дали това се случва, не съм, не е от моите компетенции, за да проверявам това. Но не може да продължава това. Ако има случай, аз тогава попитах, кажете, има ли в практиката в страната случай, където някой е затворен, спазен е закона за това, че нали, е довел до това състояние този ученик. Или пък техните родители, които също носят отговорност за това. И те ми казаха, че има само два случая в Сливен. Аз съм любопитна, ще потърся, за да видя какво се случва с тези неща. Но това са факти. Само за сега са 9 случая. А до края на учебната година има още много. Това са за детските градини също за месец октомври. Тази презентация ще ви бъде изпратена и аз моля на представителите на общините да се огледат, тъй като може и персонално да се видят кои са децата. Говорим за 13, тези родените 13 години и 14 години. Тъй като ние по програма до 20-та година трябва да постигнем поне 90% за обхвата на децата, които са от детските градини, този коефициент е доста под изискуемия. Така че обърнете внимание обхванатите и необхванатите.
тази справка ще ви бъде предоставена. За сега, от началото, броят на децата и на учениците, тези, които са подлежащи 5, 6 и 7 годишки до достъп, 19, които не са обхванати, посещаващите детски градини, извинявам се, нали просто предполагам, че четете, нали, справката, 306 всъщност, броят на децата и учениците, които не са обхванати, извършени обходи към настоящия момент 566, завърнати и посещаващи редовно училище или детска градина общо 60, съответно виждате за децата и учениците и за тези, които са в риск, върнати, но допуснат вкъщи отсъствия по неуважителни причини, заминалите в чужбина, неоткритите на адрес и ето тези са ми изключително притеснителни, отказали да бъдат записани. Какво значи да откажат? И аз сега тук ще си позволя да направя едно отклонение. Преди 4 години бяхме по един проект в Турция, в Ерзинджан, което е на 200 км от сирийската граница. Имахме среща с техния областен управител и кмета и аз най-така се изтъпанчих и питам, как се справяте с отпадащите ученици? И те казват, извинявайте госпожо, но ние не ви разбираме въпроса. И аз казвам на такива, които не ходят на училище. Как няма да ходят на училище? Естествено, проблемите при реализирането технически, знаете за системата, всички институции имате достъп до нея, комуникационните проблеми, образованието, периферна дейност за част от родителите, за многото непълни семейства, родители в чужбина, за което говорихме, организационни, понякога действаме кампанийно, а не система в това, и неефективни санкции. Да, има от вас, благодаря, особено Бяла Слатина, Оряхово и част от другите общини правят, нали, налагат санкции на родителите, но нищо от това. Така че това е също една тема, която трябва да си поставим сериозно на обсъждане и да видим какво следва да направим. Наричате и немаловажни успехи. Обхватът и включването на деца и ученици в образователната система в фокуса е вече на всички системи, на образователната, социалната, държавната и на местната власт и вашето присъствие е в потвърждение на това. Воля за взаимодействие на най-високо ниво има договор с МВР, за което ние ги тормозваме почти всеки ден, за да проверяват дали ученици са в чужбина или не. Благодаря, господин Якулов. Финансови и човешки ресурси в подкрепа на дейностите, много пари Министерството дава и вие след малко ще видите по различни програми, проекти с тази цел учениците да бъдат в училище и имаме много назначени образователни медиатори и разбира се правиме проверки. Аз съм разпоредила при всяка проверка на експерт в училище, той ми донася карта, за да видя за деня колко ученици присъстват, какъв е процентът на отсъстващите. Отделно имаме заложени две тематични проверки по това. Назначените образователни медиатори, детските градини 7, виждате в съответните общини и в училищата 30 образователни медиатори, съответно по общините. Изключително полезни са, подпомагат директорите. И имаме 39 педагогически съветници, но мисля, че трябва да увеличим броя на образователните медиатори, по-специално в професионалните гимназии. Исках този слайд да бъде на вниманието на кметовете като първостепенни разпоредители, защото знаете, че имате правомощията да проверите дали тези средства се използват пълноценно от всички директори на училищата и на детските градини. И виждате това, с което коментирах, че Министерството наистина полага такива усилия. Средства, които са получени детски градини и училища от уязвими групи, има специална методика, в която се определят. За нашата област от 68 училища 38 са уязвими.
Надявам се всички си даваме сметка за какво става въпрос. И 10 детски градини. И съответно средствата, които са получени, които никак не са малко. А те са и за назначаване на образователни медиатори, за педагогически съветници, за психолози, за социални работници, съответно да подпомагат учениците, които са в риск и така нататък. Всичко това е разписано, но това е в правомощията на кметовете, за да можете да проверите дали те са изразходвани както следва. Също така, Министерството има 17 национални програми, по които се работи в училищата, и два много грандиозни проекта. Подкрепа за успех, от нашата област са включени 62 училища от 68, и проекта за активно предприобщаване, който е за детските градини. Агитирали сме всички детски градини да бъдат включени, които на територията са 44, и две училища, в които има подготвителни групи. Така че средства има. Въпросът е да бъдат използвани целесообразно. Мерките за намаляване, повече дейности по превенция, т.е. аз съм споделила на моите колеги експерти, които отговарят за всяка една община, да знаят във всяко училище колко са и кои са учениците в риск, за да може превантивно да работим с тях, да не се допуска нали, отпадане. Мерки за ограничаване на отсъствията, поне уважителни и уважителни, и тук аз очаквам и ще направим такава среща с РЗИ и с регионалната здравна каса, за да обсъдим какво следва да направим, за да се намалят тези неистинските медицински бележки, подобряване на взаимодействието между институциите, търсене на по-активно участие на служителите на МВР и дирекция социално подпомагане и привличане на външни членове в екипите за обхват. Тук много ми се иска кметовете на общините, вие да ни съдействате, да се включат активно и кметовете на всички населени места и кметските наместници, тъй като те познават всяко едно дете, какъв е неговия статус, какъв е неговия проблем и когато не е дошло на училище, какво може да се направи. Така че аз очаквам много от вас съдействие в тази посока. И също, разбира се, членове на НПО, много добра практика в Бяла Слатина има на такова НПО, мисля, че в Козлодуй също, на бизнеса и показването на много добри практики. Ние работиме в тази посока, бяхме направили и филм във връзка с механизма. Толкова с по-механизма. Другата тема, която бих искала да ви информирам, това е за педагогическите кадри. Ще имаме сериозен проблем, който се очертава в тази връзка. Виждате на таблицата, на диаграмата, каква е възрастта на преподавателите, които са в училищата и съответно по предмети. Но искам да акцентирам на този слайд. Направихме справка до 2023 година от какви кадри ще имаме необходимост по кои предмети. Най-много. Тоест колко човека ще се пенсионират. И така, по математика 23, по български език 15, начални 58 и съответно можете да погледнете и другите, като може да ви предоставим тази информация за всяка една от общините. Съответно виждате и бройката на общини. Какво ни прави впечатление? Примерно за начални учители. Да, притеснително е, защото за Враца за едно място кандидатстват 30-40 човека. За Оряхово, Мизия, Козлодуй не. Нито един имаме назначени и неправоспособни учители. Не искат да отидат, макар че Министерството осигурява транспорт, т.е. плаща се, а ако остане да живее на квартира, се осигурява и квартирата. Това е сериозен проблем. Също така, за професионалната подготовка имаме изключителен дефицит на инженери. Още повече, че сега нали искаме да се развиваме в
техниките, машиностроение и така нататък. Искам тук да предоставим на вашето внимание този слайд, защото искам да представя и добрата практика на Козлодуй, която вече трета година по редна осигуряват стипендии на педагози, на студенти за педагогика. Аз съм сферата на образованието, да, благодаря. Става въпрос, аз това ще поставя и пред директорите след обяд на срещата, защото ще очаквам да се прави кариерно ориентиране на учениците 12-ти клас, 11-ти клас, да се прави проучване, кои от тях желаят да учат педагогика. Защото наистина трябва да попаднат добри ученици, които след това да продължат като учители. За резултатите от националното външно оценяване и държавните зрелостни изпити във вашите партии, които съм представила на общините, там съм дала детайли за всяка една от общините, но тук само като цяло не сме удовлетворени от това, което е. По националното външно оценяване в четвърти клас, разбира се, от 28-те области, които са, но български сме на 15-то място, което е добре, в златната среда на математиката е на 23-то място. В 7-ми клас по български 14-то място, обаче математика 25-то място. ДЗИ винаги държиме средата 14-15-то място. Предвид на това, че резултатите в последните години за цялата страна бележат много ниски резултати, бележат надолу, и днес трябва да излезат резултатите от ПИЗА, които също са изключително притеснителни. Затова министърът ни възложи на всяко едно РУО да предоставим на училищата целеви стойности, които трябва да се постигнат. И вие ги имате в партиите. Не искам да влизам в детайли за всяко едно от училищата. Просто за да знаете, че има такива стойности. Приемът и записването на учениците. С госпожа Николова ние сме ви изпратили. Започваме от утре срещите с общини, за да коментираме в детайли. Разбира се, ще очакваме, че сте покарили бизнеса, който наистина има необходимост от кадри. И тук не става въпрос, че той има нужда само от един човек или двама, защото ние паралелка с един или двама не може да направиме. Но там, където нали, би могло да се обособи паралелка, ще коментираме за защитените професии, за тези, които са с недостиг, ще ви предоставим пълна информация. Но аз искам да ви обърна внимание за приема в първи клас и в пети клас. Защото това е във вашите също правомощия. Промени се нормативната уредба и вие сте тези, които трябва да кажете, примерно в това училище, ще прави два първи класа, другото ще прави един и така нататък. За да може да се регулира наистина приема. Тъй като имаме наистина сериозни проблеми, особено в по-големите общини. Враца, Бяла Слатина, Козлодуй, Мездра. Така че ще обсъждим след това с всеки един от вас. Това е свързано и с училищната мрежа и знаете, че по закон срокът за закриване, преобразуване или промяна, а такава има необходимост в нашата област, макар че преди 10 години се направи много сериозна такава, но вие виждате всяка година броят на учениците намалява и то доста сериозно, заминаващите в чужбина, заминаващите в големите области, аз мога да ви кажа, че тук бяха отчетени само тези, които са заминали в чужбина. Но ние не отчитаме онези, които са заминали, примерно в София, в Плевен, в другите нали, населени места. И средно около 500-600 деца всяка година намаляват. Още повече, че пък тези, които постъпват от първи клас, те също са по-малко. Например, вчера обсъждахме с госпожа Николова за Враца с 100 ученици по-малко, 100 ученици са 4-5 паралелки. Така че това се очаква.
И обръщам внимание за трите училища, за които трябва да преминат на едносменен режим, природо-математическата, Христо Ботев за Враца и за Кирил и Методи в Козлодуй, като това може да стане, като се намали приема в първи, в пети, съответно в гимназиалния, но това ще бъде обект и предмет на обсъждане нали, с всяка една от общините. За транспорта, не случайно вие всички знаете колко автобуси имате, знаете колко са ви местата, до които трябва да пътуват тези автобуси, броят на пътуващите ученици, няма да влизам в детайли. Сложих този слайд, за да обърна внимание отново на общините, за това, че транспортните схеми в някои общини не позволяват възможност на учениците да остават до последния си час. И особено за учениците от професионалните гимназии и учениците в средните училища в гимназиалният етап. Защото, примерно, автобусът тръгва в 1 часа, защото има ученици от основното училище, примерно първи клас или там е от един кой си клас, те са завършили по-рано и те не ги интересува. Автобусът тръгва и ученика, за да може да се прибере, той в 5-я, 6-я, 7-я час или 8-я час, защото някои имат практики, почти всеки ден не ги взема тези часове. Нещо, което ние сме длъжници. Знам, че е проблем с автобусите. Министъра нали, отпусна доста, но ще седнем да обсъдим с всеки един от вас този проблем. И за видеонаблюдение, пропускателен режим в училищата. Имахме едни срещи специално в Бяла статина по този повод. С господин Якулов също ще обсъдиме. Имаме проблеми. Не във всички училища има осигуреност съгласно изискванията на такъв пропускателен режим. Даже този ден аз лично бях в едно училище тук във Враца. Може да съм абсолютно без никой да ми каже добър ден и така нататък. Учениците отвън си пушиха и редови такива неща. От срещите, които направих с колегите, нали, това е обобщената справка, ние иначе имаме за всяко едно от училищата какво се случва. Отделно колегите като колко на проверка, аз задължително искам да ме информират дали го има действителност, защото те казват нали, че го има пропускателния режим, но дали го има или не, вече от самото наблюдение. Аз тук искам да благодаря отново господин Якулов, защото вие сте ми много важен в този процес. От срещата, която беше в Бяла Слатина и директорите поставиха задача, особено в професионалните гимназии, където и в тези, които са с гимназиален етап, има много външни младежи, които чакат там учениците да излязат. Пушат, предлагат разни други неща, които не са редни. И те настояха да има патрулки, които да минават. Защото само при появата на полицейската кола, това до известна степен респектира. Това, което наблюдавам през годините като областен управител, е, че финансиращия орган, т.е. общината, не прави проверки на всички от тези проекти и изпълнение на бюджета на училищата и на детските градини. Тази роля е занемарена, а тя е изключително важна. Не за да се търсят някакви специални неща, свързани с злоупотреби, не в този смисъл го казвам, напротив, сигурна съм, че колегите директори казвам, колегите, знаете, че аз съм от тази система, няма да злоупотребят със средства, но и тяхното разпределение е изключително важно. Има училища, има детски градини, които в момента изразходват бюджета си на 98% за работни заплати и осигурително плащане. Това е недопустимо. Няма как да се стремим към качество, при такъв сериозен процент отделен от държавата, знаете колко средства се дават за това перо в бюджета, но и самите директори с ДМС-та, с ДТВ-та
без да са осигурили необходимата среда, качество на образователния процес за децата и учениците, дават приоритет на това нещо, а това не бива да се случва. Единствените хора, които могат да контролират, единствените институции, това са общините като финансиращ орган. Обърнете внимание на това, подредете си общините не само в инфраструктурно отношение, не само в търсене на инвеститори, не само в привличане на интерес към вашите общини по различни програми и проекти. Защото този проблем, който днес разискваме, свързан с цялостната концепция за образование, е ключов и решаващ по отношение на това на територията на нашата област да има хора, млади хора, които да остават тук. Иначе всички други мерки, всички други проекти, всички други неща, които правите, са абсолютно безсмислени. Не бива да стигаме до момент, в който да имаме друго териториално отделение, в който да се налагат административно-териториални промени, в който да се обезлюдяват населени места и да позволим на демографията да ни смаже. Затова нещата са много съществени. Аз виждам във вас така желанието да си свършите работа и апелирам да го направите.